Слава да бъде на името ти, Господи! Благодарим и ти, че ни събираш в Твоето име. Знаем и, Господи, че ти си дал живота си за нас. Обичаш ни, искаш да ни подготвиш, искаш да ни опазиш, защото ни предстоят изпити и искаш да се учиме, защото минаваме през много изпитания, за да можем очистени и чрез Твоята кръв и чрез Твоята жертва на Голгота да може да минем и да навлеземе там, където нищо нечисто няма да може да влезне. И затова те молим и сега поразили Твоята кръв и ни очисти от всичко това, което ни цапа и ни свързва с този свят. Молим и Те, Господи, да ни участиш от всякакво лицемерие, защото това е, което Ти предупреди ученици преди всичко. Се пазете от фарисейския квас, който е лицемерие. Пази ни от това лицемерие да се правим на големи светци и в същото време да вършим безобразие. Молим и Ти да ни освободиш, да ни очистиш от всеки грах, от всяка неправда, от всяка наследствена обремененост, от всяка клетва, заклинание, магиосничество, защото и синовете на тъмнината, слугите на сатаната, сатанисти и магиосници също работят и действат за своя господар, за да бъдат осъдени заедно с него в огненото езеро, без да си дават сметка какво правят. Господи, помилвай ни и опази ни в това събрание от всякакви врагове, духовни и земни. Молим и Ти да опазиш църквата си от атеисти, антихристи, лъжепророци, магиосници, окултисти и други слуги на сатаната, които внасят и опасни ереси, без да си дават сметка какво вършат. Опази децата си от всичко това, което ги осквернява и ни отдалечава от Теб. Благослови това наше събрание и помогни ни да бъдем внимателни слушатели, но най-вече изпълнители на Твоето учение, на Твоето Евангелие. Благослови подобни събрания тази вечер в град София, в цяла България и по целия свят, където се събират двама или трима наши брати и сестри в Твоето име. Помилвай ги, благослови, простирай ръцете си и изцерявай ги, благославяй ги, пази ги и ръководи ги, Господи. Също Те молим и за тия, които искат да дойдат, но не са могли, където са по болничните легла, по домовете, там, където са, докосни ги, благослови ги и те заедно с тях да бъдем на молитвено събрание. Благодариме Ти, Господи, с Твоите проводени ръце си оставяме поклон на святото Ти име. Амин. Предложи една песен. 156. Като каза там за сатанинските служители, че привличат хора за ада, спомни, припомня, че не знам точно как е този стих, но той каза: пази себе си и лукавя не се докоса до него. И тук има една тайна за мене, как ние сами само мога да се опазим. Значи това е нашата част на пазене, пък има горе в небето, който Бог ни пази. Пазим себе си и да не се докосва лукавия до нас, но те не мирясват магиосници. Господ казва за тях: те правят да се наскърбяват хора, които аз не искам да са наскърбени. Те правят да се натъжават хора, които аз не искам да са тъжни. И те правят да умират хора, които аз не искам да умират. Това правят магиосниците. И да знаят после какво ги чака. Сега е времето да се покаят, ако искат. Ако искат. След това вече е късно. Писано е в Откровение какво ги чака. Огненото езеро. Огнено е за цяла вечност, но те сега, като магиосници, кълнат
да умре този човек, да умре този човек и когато умре, се радват и се веселят и не си дават сметка къде пътуват. Идват и на нашите събрания и кълнат и ние сме ги хващали, а и мен ме кълнат. Да се молим и сега, заради писал ми е по скайпа, много съм зле, болят ме краката, болят ме ръцете, не мога да обслужвам майка ми. Нали знаете за какво става дума? Иванка е парализирана и Ради я обслужва и сега не може. А когато аз се моля над Иванка, тя ме кълне. Аз се моля Бог да изцели, тя ме кълне. Аз не я обсъждам, аз знам, че това е бесъв в нея. Но за да кълне сега, тя някога се е занимава с магиосници и не иска да признае. Абе, кажи го, занимавах се с магиосничество, правейки тия неща и тогава Господ ще те освободи. Не, не, не. Да се помолим за Максим. Майка ми. Максим. Максим. Да. Да се помолим за Максим, сина на Бойка. Бог да го благослови и освободи. А коя Бойка е тази? Бойка Бадур. А? Бойчето тук, Бадур се казва. Тя знаеш, че не може. А той какво е, болен или обладан? Той нали имало шизофрения, нещо имаше там. Тя се моля постоянно за него. Бог да добре. Тия песен номер? 156. Все добре е за мен. Мир слада клика до река ме пои, и узкръпка вълна ме круши. Христе, ти ме учиш да казвам смирен, все добре, все добре е за мен. Все добре, все добре. Е за мен, е за мен, все добре, все добре, е за мен. Дали в изкушение или среди мен вяра гореща крепи, Христос за мен слави, без вески сръб, и кръвта си проля зарад мен. Все добре, все добре, за мен, за мен. Господа, смъмли всички магиосници, виж, атакуват ме в гърло. Господи, все добре, все добре, е за мен. Грека ми, о, радостта, смисъл, живей. Грека ми, изцяло от мен. Виси там на кръста с Христа пригвозден, а живот веселба са за мен. Все добре, все добре, е за мен, е за мен, все добре, все добре, е за мен. Исусе, нек скоро изправен пред Теб, аз видя лице с лице, как царството Своте управи, че за мен по-добре ще там. Все добре, все добре, е за мен, е за мен. Все добре, все добре, е за мен. Господа, смъмри всички зложаватели тук в тази зала. Амин. И да ги изметем. Има нещо, да, има нещо.
За съжаление, нали, минали път аз усети, че просто има нечистив дух, който се опитва да ми пречи, като говоря. Явно има човек, който не се е покаял. Не е само сега. 340 номер. Живот творящи дух святи, Спаса казаче, аз те
свята. Още една песен. 155. Следващо. 155. О, сини, ти за мен дойде от небеса. О, спасе! О, спасе, ти за мене дойде от небеса. Остави там жилище пълно с чудеса. За мен ти при Голготски кръст. Хвала тебе, хвала тебе и чест. О, спасе ти за мене, дойде от небеса. Остави там жилище пълно с чудеса. За мен ти, за мен ти, при Голготски кръст. Хвала тебе, хвала тебе, хвала тебе и чест. О, спасе ту за мен, смирен в яслите, на слепи преводител, за бедните живя. За мен ти, за мен ти, прие Голготски кръст. Хвала тебе, хвала тебе, хвала тебе и чест. О, спасе любовта ти, сърцето ми плени, с теб да живея искам, ти чудно ме спаси. За мен ти, за мен ти, прие Голготски кръст. Хвала тебе, хвала тебе, хвала тебе и чест. В тебе да се скрия, искам о спасе мой, и ти в мен жилище за себе си устрой. За мен ти, за мен ти, прие Голготски кръст. Хвала тебе, хвала тебе, хвала тебе и чест. За любовта ти чудна, ще пея всякога, тебе принадлежа аз, цял съм твоя ръка. За мен ти, за мен ти, прие Голготски кръст. Хвала тебе, хвала тебе, хвала тебе и чест. Втора част от трета глава на посланието, първото послание на апостол Йоан. Не дейте се чуди, брате мои, ако светът ви мрази. Ние знаем, че преминахме от смърт в живот, защото обичаме братята. Който не обича брата си, пребъдва в смърт. Всякой, който мрази брата си, е човекоубиец. И знаете, че никой човекоубиец няма вечен живот, който да пребъдва в него. Любовта познахме по това, че Той положи за нас душите си и ние сме длъжни да полагаме душите си за братите. А който има световните блага, пък като види брата си в немотия, затвори от него сърцето си, как пребъдва в такъв Божията любов? Че да, мой, нека любим не с думи или с език, а с дела и истина.
И по това познаваме, че сме от истината и пред Него ще успокояваме сърцата си. Защото ако нашето сърце ни осъжда, какво повече Бог, понеже Той е по-голям от нашето сърце и знае всичко. Възлюблени, ако нашето сърце ни осъжда, ние имаме дръзновение пред Бога и каквото просим, получаваме от Него, защото пазим Неговите заповеди и вършим, което е благоугодно пред Него. А заповедта Му е тая, да вярваме в името на Неговия Син Исуса Христа и да любим един други, както ни е дал заповед. И който пази заповедите Му, пребъдва в Него и Той в Него. А че Той пребъдва в нас, узнаваме по Духа, който ни е дал. Амин. Не дейте си чуди, братя, ако светът ви мрази, защото преди вас светът да е намразил, намрази нашия Господ Исус Христос. И защо го намрази? Защото делата на света са лоши. И така всеки човек, чието дела са добри, изобличава света със самите си дела. Той изобличава света, защото делата на света са лоши. Така Господ Исус Христос каза на учениците: това ви заповядвам, да любите един другиго. Ако светът ви мрази, знайте, че мене преди вас е намразил. Да бяхте от света, светът щеше да люби своето. А понеже не сте от света, но вас ви избрах от света, затова света ви мрази. Да знаете защо света ви мрази. Защото не сте от света. Не сте от света. Вие знаете, България има два футболни отбора, които не се обичат. ЦСКА и Левски. ЦСКА са отбора на управниците. Левски са отбора на опозицията. И когато между левскари някой каже, че е от ЦСКА, те веднага го намразват. Защо? Защото не е от тях. И когато левскар седне между ЦСКА-ри и каже само Левски, те са готови да го набият. И го мразят. Защо? Защото не е от тях. И Сатана успял да разделя хората и да разделя, за съжаление, и християните. И когато един протестант отива в православната църква, т.е. той не е протестант, ама жена му е от протестантско семейство, отива пред свещениците и казва: може ли да ни венчаете? Моята съпруга е от 50-та църква. Какво ти отговориха? Не може. Вие не сте от нашите. Не може да ви венчаеме. Защото жена ти е протестантка. И като отидете в друга църква, ти от кои си? Защо Сатана е успял да раздели хората на партии, на организации? И не само, че се мразят, но се избиват. Избиват се. Отиваме с Димчо в един мой родина от Пещера, умира. Я да видим в какво вярваш. Еми, аз вярвам в Господ Исус Христос, вярвам според православната вяра. Всичко е точно според символа на вярата. А какво прави тая икона на Ванга тук? Еми, Ванга е пророчица.
Искаш ли да живееш? Искам. Дай Ван, дай ни това иконата на Ванга. А какво правят тия книги на Петър Дънов тук? Ама той е учителя. Какъв учител е? Искаш ли да живееш? Искам. Молихме си за него, той си за черви стана от леглото, зарадва се, жена му скочи, зарадваха се и царени. Изцерен. Сестра му идва от време на време на нашите събрани. Имена известно време, тя идва и вика, брат ми е много зле. Отново се е върнала болестта. Какво е станало? Ами идвали са някои хора и казали тия, дето са идвали Димчо и Петър Велев, са фашисти. Те, щом не признават Дънов и Ванга, те са фашисти. И какво стана? Ме намразиха. И те ни намразиха, ама болестта се върна. И тогава аз му изпратих две книги. Едната е за Ванга, а едната е за Петър Дънов, които са писани от сливенски епископ ли е там. Много хубави книги. Какво представлява Ванга, какво представлява Петър Дънов. Сестра му ги занесла, дала му ги, дошли уния дановистите. Тия книги не са истински. Той е православен християнин и те са православни християни. Но книгите на епископите не са истински. А истински са книгите на Ванга и на Петър Дънов. И човека, много съжалява, си отиде, почина. Виждате ли какво прави врага? Мрази ни, защото им казваме истината. И като им казваме истината, те оздравяват. И като се върнат към лъжата, връща се и болестта. Връща се и болестта. И се чудиме после, оле, какво става. И затова радваме се, когато познаваме по това, че Той е дух, ни е дал духа и духа ни посещава и ни радва. И Святия Дух ни дава радост. Миналата събота, когато тук беха това семейство, Тодор и Зина, българи, 4 или 5 поколения българи, живеят в Украина и се молехме за тях. Когато се молехме, когато те приеха мирния договор, по мирния договор, искрено изповядаха и приеха, и се молехме, усетихме големо помазание и сила, и радост. Аз не можех да се въздържа, но почнах да викам Алилуя. Алилуя, защото духа в мене вика Алилуя и се радва за спасението на тия, на това семейство. И аз вярвам, че те получиха и царени. Те получиха и царени. Но сега като си отидат в Украина, 50-та църква и казват, кой се моли за вас? Ами един там Петър Велев и неговите хора, а ние знаме, че той е фашист, той не е от нашите. И ако те го приемат, болестта им ще се върне обратно. Затова предупреждавам. Това, което е изговорено срещу мен и Димчо, е абсолютна клевета и лъжа. Защо ни мразите? Защо ни намразихте, бе хора? Отидахме там, помолихме се и ти оздравя. И защо ни намрази? Защото некой му казал там, че ние двамата сме еди какви са. Затова внимавайте, как слушате. Ако бяхте от света, света щеше да люби своето. Но понеже не сте от света, но аз ви избрах от света, затова света ви мрази. Понеже не сте от света, Исус ви е избрал от света и ви е вземал от света. Техните души, техните духове знаят. Те знаят, че ние сме, те ни познават. Те разбират. И много пъти са ми
задавали и на мене въпроси и колегите, където съм работил. Абе, какъв човек си бе? Ти си малко по-различен от другите. Абе, какъв човек си ти бе? Мълчи си, трябва си, усмихваш се. Не участваш в нашите оргии, нашите пиянски оргии, не псуваш. Какъв мъж си, та не псуваш? България децата от 6 години почват момчета да псуват. И какво правят? Безчестят майките си. И това е възпитание. И огледайте се, майки, баби, вижте какво говорят децата ви. И внуците ви, какво говорят и как говорят. И какво е това? Това са нечисти духове в тях. Нечисти духове, които ги карат да говорят мърсоти. Така една сестра свидетелстваше. Питаме, как повярвам? Ами в нашия вход имаше едни хора, които се различаваха от другите. Другите се карат, бият, ходят по съдилища, мъжа крещи, жената пищи, мъжа псува, вика, те кротки, мирни, усвикат се, добър ден, добър вечер, здравейте и така, кротички, един ден аз ги попитах. Абе, вие се различавате от другите хора. Какви хора сте вие? Ми ние сме вярващи. Ми аз съм вярващи. И аз съм вярваща. Ходиш ли на църква? Хода. А кълнеш ли? Еми кълна. Е, каква вярваща? Ми щом кълнеш, каква вярваща? Отиваме с тим, че при една жена умира от рак. И я питам, кълнеш ли? Кълна. О! Това си не е за добър ден, Олад, клетвите. Искаш ли да живееш? Искам. Трябва да се откажеш от клетвите. Какво каза? Помниш ли? Не мога. В Полина Ливада, там на тоя, дето после се опочи срещу мене, брат и вика, ти ми забраняваш да идваме. Забраняваш ли да идваме на църква? Тя беше с една жена там и аз ми. Абе, кажи, отричам се, повече няма да кажа. Не мога. Ама ще умреш, еми да умре. Ето го света. Не може. Не може. Повтарям. До Болина Ливада къщата къде? На Болина Ливада къщата. И си умреш едната. Не може да се откаже от тето. Отиваме от Христо Петров. Мисля, че може би беше дякон на Зъбчето. Пред Петре ние вече с Георги Папазов няма да идваме при тебе. Защото ти проповядваш, че децата трябва да се кръщават. Ама ти си се заблудил, нали? Нали си се заблудил? Не съм се заблудил. Брат Христо, има решение на Вселенски събор, който проповядва да не се кръщават деца, да бъде анатема. Знаеш ли какво значи анатема? Отлъчен от Бога и проклет. Ама не, кажи, вика, че децата не трябва да се кръщават. Абе, той умира. Абе, не се занимавай с децата сега. Ти умираш, не може да береш душа, не може да умираш. Откажи се сега от тая ерес. Това е ерес. Несторианската ерес, да не се кръщават деца. И Дева Мария родила още 5-6 деца. Откажете се от тая ерес, за да живеете. Не, не, ти трябва да се откажеш и да проповядаш, че децата не трябва да се кръщават. И какво стана с... Умре. Еми умре. Знаете ли кой е станал? Тия ереси са ги вързали. Те са вързали тия хора. И сега ние... Сега брат Христо ми каза, казали на Павел Петров, казали на еди кой си, еди кой си. Ама аз им казвам, но никой не ме слуша. Идва при мене Паска Панчева, беше директор на Библейска лига и казва, брат Петре, аз те помня много отдавна, идвала съм на вашите събрания, във вашия дом, ти си ми мен като духовен баща. Искам да ти кажа нещо. Некакъв страшен дух ме мъчи и ме кара да скоча от прозореца.
Защо това е така с мене? И аз казвам. Ами, Спаски, защото ти си издала нови завети, нали? Да, нов завет на нашия Господ Исус Христос. И там новия завет си писала, с твое разрешение, ти си директорка, че апостол Яков е брат на Исус Христос. Че апостол Юда се идентифицира като брат на Яков и брат на Исус Христос. Ама нали го пише, бе, брат Петър? Ама къде го пише, бе? Къде го пише? И кой го говори? То го пише наистина. Не е ли той сина на Мария и братята му Яков, Йосия, Симон и Юда, не са ли между нас? Ама кой го говори това? И има и друго нещо пише. Пише. Не казваме ли, че не си въпред и че има бяс в тебе? Това е истина ли? Не. Пише го. Библията пише, че фарисеите казаха за Исус, че има бяс. В Исус има ли бяс? Не. Нема бяс. Това са думи на враговете, бе. Къде ги слагате в Евангелието? Сатана каза на Исус, направи тия камъни на хлябове. Това Божие Слово ли е, или е Слово излезло от устата на дявола? Ама не, нали всички думи в Библията са Божие Слово. Ама как всички думи, бе? Абе как всички думи? Откажете се от тая ерес за братята на Исус. Тя не каза отказан си, не каза не е така. Обаче, така ги учат в Библейския институт, така ги учат. Че Дева Мария е родила още 7-8 деца, така ги учат и те така проповядват. И те са вързани. Знаете ли как са вързани? Те си мислят, че са свободни, но са вързани от духа на лъже пророка. Всички пастири, нека ме чуят, всички, да ме чуе Белев, да ме чуе Илия Миланов, да ме чуе пастир Димитров от Бургас, защото ги чух да говорят за братята на Исус и Христос. Няма такива братя, бе. Всички вие сте вързани от духа на лъже пророка. Има един такъв пример, съм слушал, по време на войната, един българин на фронта една нощ започнал да вика от линията на фронта. Другарю командир, другарю командир, какво бе? Абе, плених, вика, един германец. Така ли? Еми, доведи го де. Еме, да го доведа, ме той не ме пуска, вика. Да доведа германеца, ама той не ме пуска. Разбирате ли какво е станало? Всички пастири, да ме чуят, проповедници, владици, които щете, които проповедват тая лъжа за братята на Исус, са вързани. Дявола ги е навързал един за друг и ги води там, където не трябва. Води ги, където не трябва. И защо е така? Ами защото четат тия големи дебели книги. Уилям Макдоналд. Много чудесни тълкования на Евангелието. Чудесни. И в тия чудесни тълкования е вмъкнал тая лъжа. И те я четат и я попиват. И в библейски речник, толкова дебел има библейски речник, и там пише за братята на Исус, те я четат, поглощат я, вързани са за езиците и ги караме сега, умират, мъчат ги бесовете, до 2 часа в Русе, там на двама пастири, и ги молиме, добре бе момчета, кажете само, е така, вие сте убедени, нали, че Дева Мария е родила още 5-6 деца. Ами, ако пък си заблуждавате, е така кажете, Господи, ако пък ние си заблуждаваме, моля те да ни простиш. Какво казах? Никога няма да го кажем. Никога няма. Какво е станало? Вързани са. Иди ги развързвай. Вързани са тия хора.
И затова ви казвам, трябва да се чете писанието, точно да се цитира от тук, от там. Благодаря на обади се Томи Караколев и аз. Кани ми да хода там. Викам, ти проповядваш ли, че Дея Мария имала още 5-6 деца? Не. Аз съм убеден, че тя е родила само Исус и никой друг. Ако беше родила други деца, и он, Исус Христос нямаше да каже на Йоан, Йоане, ето майка ти. И щеше да каже на майка си. Или да... И как не се намери един брат или една сестра на Исус да са там, дият да видят брати, брат им го разпъват на кръст, а те не ги интересува. А той каза на Йоан. И Йоан, който трябваше да се гриви за баща си и майка си, защото брат му го убиха, трябваше Исус каза да вземе и майка му. И майка му да отиде при Йоан и той да се грижи за нея. И така, но неговата бивша съпруга да ме чуе, Добринка се препираше с мен и вика, аз съм твърдо убедена, че Дея Мария е родила и други деца. А мъжа и пастира казва, аз съм убеден, че не е родил. Вие разбирате ли какво прави света? Света влеза вътре в църквите с тия лъжи, по една мъничка лъжичка, по една малка лъжа. Магдал много се е потрудил, ама много и накрая написал тая лъжа и те като, да не казвам като какви са се юрнали след него. Да бяхте от света, света щеше да люби своето. Понеже не сте от света, но аз ви избрах от света, затова светът ви мрази. Помнете словото, що ви казах. Няма слуга по-голям от господара си. Ако мене гониха, и вас ще гонят. Ако моето слово спазиха, и вашето ще спазят. Но всичко това ще ви сторят заради моето име. Защото не знаят онова, който ме е пратил. Ако не бях дошъл и не бях им говорил, грях не щяха да имат. А сега нямат извинение за греха си. Чуйте ми всички пастири и проповедници на ереста на Нестори и на тая лъжа за братята на Исус. Няма да имате оправдание, вие сте ме чули. Защо не се разровите в Библията да видите, че там на Голгота имаше една друга Мария, на която пише, че тя е майка на Яков и Йосия. Защо не го прочетете да видите, а гърмите удоволите и лъжете и се и ви е навързал духа на лъже пророка. И така, ако не бях сторил между тях делата, които никой друг не бе сторил, грях не щяха да имат, а сега и видяха и намразиха и мен и отца ми. Но това стана, за да се сбъдне словото, писано в закона, че ме намразиха без вина. А кога дойде Утешителят, когато аз ще ви пратя от Отца, Духа на истината, който изхожда от Отца, той ще свидетелства за мене, а и вие ще свидетелствате, понеже отначало сте с мене. И така, оставате без извинение ония, които продължавате да проповядвате тия лъжи. Продължаваме натам с следващите 14 и 15 стих. Ние знаем, че преминахме от смърт в живот, защото обичаме братите. Който не обича братя си, пребъдва в смърт. Всякой, който мрази брата си, е човекоубиец. А знаете, че никой човекоубиец няма вечен живот, който да пребъдва в него. Още в Левит е записано в Левит 16 глава. В сърцето си не враждувай против брата си. Изобличи брата си и няма да понесеш грях заради него.
Бог, богат с милост, поради голямата си любов, с която ни обикна, макар да бяхме мъртви поради престъпленията, оживотвори с Христа, по благодат сме спасени. И възкреси с Него и постави на небесата в Христа Исуса, Ефесяните 2:4-6. 16 стих. Любовта познахме по това, че Той положи за нас душата си и ние сме длъжни да полагаме душите си за братята. Къде ги такива проповедници и такива пастири, които полагат душите си за братята? Има ги, братец. Има ги. Рискуват живота си. Един такъв проповедник, пътувахме във влака, в трамвая, брат Петре, да слезнем и тая спирка, защото може да ни послушват, да седнем там в градинката на една пейка. Мен скоро ще ме ликвидират, но аз искам да те предупреда, да нямаш никакво доверие на моята съпруга. Моята съпруга е служителка в Държавна сигурност. Този човек рискува себе си да ме предупрежди. Рискува себе си да ме предупреди. Миналия път ви казах за този агент на КГБ. При цялото време, докато аз съм бил в Съветския съюз, той е бил зад мен и ме е следел. И когато отидах в Одеса, той ми спре там в една алея, в една градина се разхождах и каза: Петре, искам да поговоря с теб. Вие българи ли сте? Българи съм, но никога не съм бил в България. Аз съм твоята сянка. Аз те поех от Унгени. Където и да отидеш, каквото и да правиш, аз съм след теб. Аз съм след теб. Моля ти се, внимавай къде ходиш, внимавай с кого говориш. Ще ти изпратят провокаторки и жени. Изпратиха ги след това. Внимавай. Този човек си рискува службата, рискува си живота, за да ме предупреди. Ето го, кой е моят брат, който рискува себе си. Или прави нещо така, казах го татъка на това събрание за Иван Пещенски, дойде нов работник в бригадата, директора го доведе, електротехник. Той работи един месец и изчезна. Срещнах го на Витушка, викам: къде си бе, болен ли си, какво? О, вика, аз не съм електротехник. Аз съм офицер от Свързочни войски. Дойдох в твоята бригада, за да поставя на 4 места в бригадата подслушватели, да те послушват тебе и работниците. Внимавай какво говориш. Предупреди работниците. Но ако ме предадеш, знаеш какво ще ми се случи. Това е по време на комунизъм. Щеха да го разстрелят веднага, като предател. Този човек рискува себе си. Иван Пещенски, Господи, той може би, той беше офицер от Свързочни войски и сигурно беше по-голям от мене. И над 90 години, може да си е преминал. Господи, да не изгуби наградата си. Той човек рискува кариерата си, живота си, за да ме предупреди. Ето ги моите приятели. А тия брата и сестри, тия с Димчо сте фашисти. Нали? Какво? Роднина ли ми е той? Не ви наричам вече слуги, защото слугата не знае, що върши господарем, а ви нарекох приятели, защото ви казах всичко, що съм чул от отца си. Не вие мене избрахте, но аз вас избрах и ви поставих да идате и да принасете плод, и плодът ви да пребъдва. Така каквото и да поискате от отца в мое име, да ви даде. Аз ви избрах.
Не ние сме избрали Исус. Исус не е избрал и ни е водил насам, натам. Водил ме в манастира там, в Враца, при един монах Козма, да видя на практика християнството. Заведе ме в Чехия да ме срещне с един младеж, който учи богословие, да ми каже, да ми свидетелства за Исус, защо е повярвал в Бога. Заведе ме и при други хора, за да ме срещне с тях и да ме доведе при Отца. И да ме доведе и да повярвам в Бога. Така и вие сте минали и затова помислете, а и свидетелствайте някой път, когато трябва да свидетелстваме, за да се насърчаваме едни други. За да се насърчаваме едни други, защо и как сте повярвали? Защо повярвате? Не може да повярвате, ако Господ не ви е привлекал към себе си. Но Бог доказа любовта си към нас в това, че Христос умря за нас, още когато бяхме грешни. Още когато бяхме грешни в греховете си, тогава Исус умря за нас. И затова много повече сега, след като сме се оправдали с кръвта му, ще се спасим от гнева. Ще се спасим от гнева на Бога за това, защото сме повярвали. И тъй, поддържавайте Бога, като че да възлюбени и живейте в любов, както и Христос ни възлюби и за нас предаде себе си. Принос и жертва Богу за приятно благоухание. А блудство и всяка нечистота или користолюбие, дори и да се не споменуват между вас, както прилича на свети, нито пък срамни и празни думи и смехори, които са неприлични и наопаки, а наопаки да се чува благодарение. Защото това трябва да знаете, че никой блудник или нечист, или користолюбец няма, користолюбец, който е идолослужител, няма наследство в царството на Христа и Бога. Никой да не ви прелъстява с празни думи, защото заради всичко това дохожда гневът Божий върху синовете на неверието. И тъй, не ставайте техни съучастници. Вие бяхте някога тъмнина, а сега сте светлина в Господа. Постъпайте като чеда на светлината, защото плодът на духа се състои, на духа се състои във всяка доброта, правда и истина. И изпитвайте, що е благоугодно Богу. Не участвайте в безплодните дела на тъмнината, напротив, изобличавайте ги, защото за онова, което нечестивите с кришом вършат, срамотно е и да се говори. Тук обръщам малко внимание на тия думи. Празни думи и смехори. Знаете, че в многото говорене греха е неизбежен. А ние, като си събереме, говориме, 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 и аз сега говоря, говоря, ама когато говорим и стихове от писанието, не се притеснявай. Смехори имаше такова помазание. Помазание в смехори. А какво пише тук? Срамотни. Смехорите в църквата са срамотни. Никой да не ви прелъстява, защото оне, който прелъстява, ще падне Божия гняв върху него. Не ставайте съучастници на тъмнината, а повече по-добре я изобличавайте. Защото онова, което нечестивите с кришом вършат, срамотно и да се говори. Тук използвам случая, за да ви кажа, че обажда ми се една сестра и казва, брат Петре, оная сестра, за която вие сте се молили, Бог е изцерил, сега е извършила гнусен грях
Свекървата я хванала заедно с свекъра, голи в леглото. Моля те да я изобличиш. Обажда ми се друг брат. Брат Петра, една сестра тука, живее там при едни два мъже. Моля те да я изобличиш. Повече не ми задавайте такива задачи. Аз не съм главен прокурор на Република България. Да изобличавам той и оня. Мили брате и сестри, защо вие не ги изобличите, ме пращате мен? Това ли е моята работа? Това ли е моя работа? Ама вие сте се молили за нея, Бог е изцелил и след това тя тръгнала със свека. Това си е нейн проблем. Това си е нейн проблем. Тя си отговаря. Да тръгна аз от човек на човек и да... И какво ще стане? Какво ще се занимаваме? Тя не знае ли? Тя не знае ли, че не трябва да го прави? Знае. Тя си отговаря. Затова го казвам публично, за да не продължат още с такива задачи. Иди изобличи еди кой си, иди кажи на еди кой си, направила еди какъв си грех. Иди му кажи ти, защо ме пращаш мен? Иди му кажи ти. Ама вие сте се молили. И молили сме се и казваме. Иди си и не се грешавай вече, за да не те сполети нещо по-лошо. 38 години парализират. Вземи постелката си и иди от дома си. И после като го иде в храма, не се грешавай вече. И някой казва, не е доказано, че този човек е нещо съгрешил, даже пишат книги по този въпрос. Че се е парализирал. Еми писано е. Иди си и не се грешавай вече. Значи е съгрешавал, за да е парализирал. И не греши вече, за да не те сполети нещо по-лошо. Кво е по-лошо? От 38 години парализиран. И по-лошото е, че ще си отиде. От това свят и ще се събуди в ада. Който има световните блага, пък като види брата си в немотия, затвори от него сърцето си, как пребъдва в такъв Божията любов. В Второзаконие е писано, ако някой ти иска пари назаем, отвори му ръката си и дай му назаем, колкото му трябва. Според нуждата му. Така че Бог казва, давайте назаем, но не ставайте поръчители. Ако един брат или сестра са голи и нямат дневната храна, а някой от вас им рече, идете си смирен, грейте си и насищайте си, пък не им даде, що е потребно за тялото, каква полза. А който има световните блага, пък като види брата си в немотия, затвори от него сърцето си, как пребъдва в такъв Божията любов. Любовта познаваме по това, че Той положи за нас душата си и ние сме дължни да полагаме душите си за братите. А който има световните блага, пък като види брата си в немотия, затвори от него ръката си, как пребъдва в такъв Божията любов. Значи тук за това говорим и за това четем. И по това познаваме, че сме от истината и пред Него ще успокояваме сърцата си. По това познаваме, че да, нека любим не с думи или с език, а с дела и истина. И по това познаваме, че сме от истината. А пред Него ще успокояваме и пред Него ще успокояваме и душите. Защото ако нашето сърце ни осъжда, колко повече Бог, понеже Той е по-голям от нашето сърце и Той знае всичко. И така, ако решим да съдим някого, нека да остави Бог да съди, защото Той знае всичко. По това познаваме, че сме от истината и пред Него ще успокояваме сърцата си. Пилат му рече, и тъй цар ли си ти? Исус отговори, ти казваш, че съм цар. Аз за това се родих, за това дойдох на света, за да свидетелствам за истината. Всякой, който е от истината, слуша гласа ми. Пилат му рече, «Що е истина?» И народа пита, «Що е истина?» Това е истина, да повярваме в Бога, да вярваме на това, което говори Библията, защото тая Библия говори истината.
Много книги са написани в този свят и всеки се опитва да докаже, че той е от истината. Но ако в неговите книги няма от тая книга, истината им е фалшива. Знаете, нали? Големи книги се написаха, има такава една толкова дебела книга, Капиталът. И като стана демокрацията, там където работехме, имаме един барел и в този барел ние се грееме и слагаме, нали, талпи през зимата. И брата и сестри почнаха да носят Капитала и го пускат там в барела, за да може да се грее. Някой от вас има ли Капитала си? Някой от вас чете ли Капитала? И други капитали нямам. А? И други капитали нямам, освен това. Да не говорим и за другите книги, подобни. Подобни книги. Истината е тук, в Божието Слово. И цялото това Божие Слово говори за нашия Спасител. Пилат му рече, що е истина? Пилат не знае, що е истина. И така, ако нашето сърце не ни осъжда, тогава ние имаме дръзновение пред Бога. Ако ние се молиме, сърцето ни осъжда, в този момент, когато се молиме, ти ли се молиме, за къде си тръгнал, ти за какъв си мислиш? И това вяра ли? Не имаме вяра. А лукавия може да ни обвинява, може да ни осъжда, но ние трябва да му отговориме. Кога? И тъй, че да, пребъдвайте в него, та когато се яви, да имаме дръзновение и да се не посрамим от него, когато дойде. Пребъдвайте в него. Ако вие пребъдвате в мене и Словото ми пребъда във вас, каквото и да поискате от Отца, ще ви бъде. И тук имаме сега един спор с някои проповедници. Ето, те взимат този стих и казват, ако пребъдате в Словото Божие и Словото Божие пребъдва във вас, и думите на Исус са във вас, каквото и да поискате, ще ви бъде. И казват, искайте ви, брата, искайте нова лека кола, искайте нов апартамент, искайте нова вила. Ама това има ли го в Библията, бе? Това има ли го в мислите и в думите на Исус? Има ли го? И отиваме там, пиремирци, аз имам всичко, аз съм богат, аз съм здрав, аз съм не знам какво. А нема какво да яде, не си е платил. Консумативите спрели са му тока и мръзне и умира. И нали си богат? Какво имаш? Това е лъжливо учение. Ето една лъжана лъже пророка. Написваш на стената всичко, което искаш и го имаш. Имаш го, ако Словото му пребъдва в теб и ти пребъдва в Словото, тогава ще имаш. Тогава ще имаш и отопление, тогава ще ти дойдат от невиделица средства да си платиш консумативите и така нататък. И дразновението, що имаме пред него е това, че ако просим нещо по неговата воля, слуша ни. Значи имаме дразновение, когато съвестта не ни осъжда. И тогава, ако вярваме, че просим нещо по неговата воля, а не по нашата воля, тогава ще ни бъде. И ако знаем, че ни слуша за каквото бихме просили, знаем, че получаваме. Каквото сме попросили от Него, знаеме, че го получаваме. Какво искаме? Доброто на другите, благословение на другите, здраве на другите, изцерение на другите. Но изцерение и за себе си. Обаче дали живееме точно според Божието Слово? Некъде пише, никого не обвинявайте, никого не осъждайте, никого не укорявайте. Обаче ако укоряваме, знаете ли какво става? Получаваме урок. Случва се с нас същото, с което сме укорили другия. И сега аз и отивам на село и гледам. Една града на къщата е изгнила във ъгъла и аз трябва да се кача и да я поправя. И имам голема хубава стълба. Преди години, доста години, дойде свещеника Иван Михов,
Царство му небесно, Бог да го прости, той почина. И вика, имаш ли някаква стълба, защото един футболист от Ботев, Враца, е християнин и той дойде, за да ни сложи, вика тук на камарци, на църквата, посушената в Луци. Обаче ни трябва висока стълба. И аз му дадох една стълба, имам такава стълба, дадох му. И след известно време този футболист служил в Луците и си заминал. Обаче като отидох да си взема стълбата, нали, там пречките са на 50 см една от друга. Той между всички пречки е служил още по една. И казвам, бе, що сте ми раздавали стълбата на свещеник? Къде е наковал тия пречки, бе? Къв е това футболист, не мога да прекрачи 50 см. Какъв футболист е? Еми, нападател. Е нападател, ама как не мога да прекрачи 50 ми на 20 см? Това едно дете, така ще кача. И го укорих. И сега вземах стълбата, аз ги извадих тия пречки, който този футболист ги е наковал. Почнах да се качвам, обаче единия крак не може да стигне на 50 см. Спрех се и се седих за това укор върху футболиста от Враца. Господи, никого не укорявайте. Ето сега ми се върна на мене, аз да не мога да прекрача 50 см като него, за да видя. Него са го болели краката, защото са го ритали през краката. Той е бил нападател от Ботев Враца и са го болели краката и не е могъл да прекрачи. И ти сега допусна мен да ме болят краката, да не мога да прекрача стълбата, за да се покая за този укор, който отправих към този футболист. Сложих стълбата на земята, на по 25 см, още по една пречка, на коваги, както той беше ги наковал, и се качих на покрив. Никого не укорявай, защото този укор трябва да се върне после на теб. Никого не укорявай. И така, ако пазиме неговите заповеди, ако Словото му пребъдва в нас, и ние пребъдваме в неговото Слово, каквото и да попросим, ще ни бъде. Обаче, не да просиме, Господи, дай ми 1 милиард долара. Нема да ти даде 1 милиард. Защо? Защото ще се погубиш с тях. А това, което ти е необходимо. И дразновението, що имаме пред Него е това, че ако пазим, че ако просим нещо по Неговата воля слушане, просиме нещо в Неговото име, но и по Неговата воля. Господи, гладен съм, трябват ми 10 лева за храна, Господ ще ги изпрати. Господи, гладен съм, трябват ми 1000 лева за храна, нямате ти ги изпрати. Защо? Защото не са по Неговата воля. Ти си купи стех и алкохол сигурно, или нещо друго. Не е по Неговата воля. Трябва да помним, че когато просим нещо, това, което просим, трябва да бъде по Неговата воля. Когато се молим за един човек, по Неговата воля ли е? Да, по Неговата воля този човек да оздравее. И за да имаме резултат от молитвите, трябва да вярваме в името на Неговия Син Исуса Христа и да любим един други, както Той ни е дал заповед. Трябва да вярваме и трябва да обичаме братите. Ако не обичаме един брат и той е болен, няма да може да се получи изцеление. Ако ние го мразим и ни извикат да се молим за него, и ние казвам, ха-ха, клевети ме, а, говори против мене, предавам, а сега няма да стане. Трябва да му простим. Господи, аз му прощавам, моля ти и ти да му простиш. Ама дали Бог ще му прости, това вече си е Негова работа. Важното е ние да му простим. Ние да простиме на братите. И да вярваме. Колко е важно това да вярваме. И те отговориха и попитаха, какво да правим, че да изпълняваме Божията воля. Какво е делото Божие? Делото Божие е да вярвате в Онова, който Бог е изпратил. Това иска Бог. Да вярваме.
Това иска от нас да вярвам. Нова заповед ви давам, да любите един други го, както аз ви възлюбих, да любите и ви един други го. По това ще познаят всички, че сте мои ученици, ако любов имате помежду си. Ако любов имаме помежду си, тая любов ще бъде изпитана. Слушах едно предаване за семейството на пастир Зяпков. Пастир Зяпков е бил осъден по времето, още в началото на комунизма, и изпратен в затвора. Семейството му е било интернирано в някакво село и в Тиманска околия. И неговата съпруга казва, имахме много мили брати и сестри в Конгрешанската църква. Нека те с малко по-високо самочувствие за себе си. Много се радваха на проповедите на съпруга ми. Казваха, че говори с помазание и сила. Много ни уважаваха, казваха, че много ни обичат, но когато пратиха мъжа ми в затвора, а нас ни интернираха, ние нямаше какво да ядеме. И месеци наред, може би години, никой не дойде от Конгрешанската църква да ни посети. Никой не дойде да ни посети и да ни види. Чувате ли ми? Къде ви е любовта, брата и сестра? И ние научаваме за някоя сестра, че е болна, лежи там. Ето ви служение. Аз искам служение. Какво служение искате? Искате да се изявявате, да ставате тук, да цитирате стихове от Библията. Ето ви служение. Ето ги тук болните. Посетете. Какво е това? Каква е тая любов? Тие братя, дето и сестри. Голема работа беше и сега като ги срещна някой. О, ти не знаеш какъв проповедник беше. Той беше и голема работа. Голема, ма като той е в затвора. А жена му и дъщеря му там гладуват. Къде ви е любовта? И 24 стих. И който пази заповедите му, пребъдва в него. И той в него. А че той пребъдва в нас, узнаваме по духа, който ни е дал. По духа, който ни е дал. Исус му отговори и рече, ако някой ме люби, ще пази словото му. И моят отец ще го възлюби и ще дойдем при него и жилище от него ще направи. Който ме не люби, не спазва словото ми. А словото, що слушате, не е мое, а на отца ми, който ме е пратил. Словото на Исус е словото на Бог Отец. И ако не го спазваме, ние не слушаме Бога, а искаме от Бога Бог да ни благославя и да ни ръководи. И така, нека да пазиме заповедите му и тогава ще пребъдваме в него. И тогава той ще пребъдва и в нас. И че той пребъдва в нас, узнаваме по духа, който ни е дал. И ние узнаваме, защото когато той дух ни посети, той носи със себе си мир, носи радост, носи блаженство. Когато Божия дух посети баща ми и ние се молехме по мирния договор, той се отричеше и той казва, нещо слиза върху мен, нещо много приятно, някаква благиня влиза в мен. Е, това е Божия дух, помазанието на Святия дух, когато ние се отричаме и се изповядваме по мирния договор. И това сме го вкусили и всички вие се надявам до един сте го вкусили и сте узнали и сте разбрали, че Господ е благ.
че Той е благ, когато пазим заповедите Му, когато Го търсиме, когато се каеме. Той е благ да дойде и да ни помогне. И така сега ще се молиме за болните. Тук има още две бележки. Моля ви се да се молим за Розалия и Кристина. Нема ги днеска. Имат явно някаква причина да се молим за тия хора, които са болни. Имаме цял списък тук. Направете си го този списък. Направете си този списък. Молете се. Вие всеки за себе си, роднини, близки, приятели, напишете ги и се молете. Ето ви работа. Ама аз не мога да благовествам, срамувам се. И моли се за другите. Моли се за другите, които могат да благовествам. Така че Господ да подейства на тия хора, които могат да благовестват. Сега, ако имате нещо да кажете по тая втора част от третата глава, първото послание на апостол Йоан, допълнително можете да кажете, да допълните, имате думата, или да питате нещо по тия въпроси, които тук разглеждаме. Дали е така, дали не е така, дали ви да се заблуждаваме нещо в това, което говорим, дали ви да има грешка в Божието Слово. Пак прочитам тия бележки. Да се помолим за майка ми, а не, за Максим. Да се помолим за Максим, сина на Бойка, Бог да го благослови и освободи. Максим има проблеми. Сестра Надя е в болница. Да се помолим за нея. Това е Надя, която беше в това село, където дойде наводнението и тя се е помолила: Господи, къщата ми и къщата и наводнението от минус. За тая Надя ли или друга Надя? Имате ли някой да предложите ваши нужди? Две неща. А, за това? Да, ще ми отдадеш ли? Да. Ще те го върна. Пак предлагам да се молиме, аз не знаех датата на изборите, че след две седмици ще ходим на избори. Да. Да се молим за милост към Бога. Да ни подели накрая управници, които имат страх Божи и милост към сиромасите. Това го предлагам, не го налагам. Това е. Ще гласуваш ли? Аз се моля, Господи, да гласувам или да не гласувам. И ми се казва, върви. Добре. Некой път задрасвам едно квадратче, ето пише там никой. Некой път, както и да е, няма да губа се, това е лично. Всеки да се моли, нали Светия Дух е в нас, той ще ни каже какво прави. Така, брат Петре, аз по някой път имам нужда от духовно мляко. От? Духовно мляко, което ти казва, ще стига след това. Еми, ето го бе, ето го. И знаеш сега, само това казвам, че днеска ми светна последния стих. И който пази неговите заповеди, пребъдва в Бога. Та дума пребъдва, не знаех какво значи точно. Знам, че трябва да четем слово това, ама не, а тук е точно каза какво. Ако пазай, се стрема, аз не мога как съм да ги опазил, стрема да паза Бог. Ако да ги пазиш, трябва да ги знаеш. Еми те са двечки. Да. А в интернет, като ми пишат там против иконите, против светиите, против Божия майка, аз съм пятър. Абе вие хора, първата заповед, знаете ли, че не я изпълнявате, защото не изпълнявате втората? И тук е отговор. Щом не пазим втората заповед да обличаме ближния си, не мога да изпълним първата. Та мисълта ми е благодаря на Бога и на теб ти благодаря, да, че тук то стих ми светна, пребъдвам тогава, когато аз не кажа, че съм ги изпълнил, защото не мога да изпълня, се стрема да изпълнявам Божите, двете Божи заповеди, двете Христови заповеди. Това е. Благодаря на Бога. Еми добре, да. Разбрахте ли какво е пребъдване? Когато се чудиш какво да правиш, се сещаш за двете заповеди на любовта и си казваш: абе аз обичам ли Бога? А обичам го. А обичам ли ближния? Обичам и ближния. А комшията? А комшията не го обичам, защото ви прави пакост. Нали?
трябва да обичаме и комшията. Трябва да обичаме и противник. Трудно е, трудно е, ама трябва. Трябва, ако сме истински християни. Но от друга страна, ние прочетахме тук, че не чакайте света да ви обича. Нема да ви обикне света. Ваш ще ви обикне света тогава, когато вие тръгнете с него и вършите неговите дела и тичате след него. Няколко пъти ви казах за това предаване игри на волята. Игри на волята, че това не е угодно на Бог. Разберете ме, тук Стамен, той веднага. Игри на волята, той постоянно ги гледа. И има проблеми, а не има, ще имате проблеми. Знаете ли какво стана с нощта? Гледам новините, там и превключвам. Новините на канал 1, а другите са Игри на волята. И превключих там Игри на волята и гледам един от тия с една малко пашка, като моя съсед, който е под мене. Вика ми, той е в тази Игри на волята. И се моля преди да си легна. И завършвам, молитвата си завършвам с Отче наш и символа на вярата. И както си говорех молитвата, символа на вярата, и казвам, и всичко стана чрез него, и изведнъж виждам той същия пред мен във видение. И ми отклонявам и молитвата, и ми пречи аз да се моля. Аз го разбирам защо ми се дава. Защото да ви повторя и да ви кажа, ако гледате тия Игри на волята, какво правят там и се лигават, да знаете, че там е духа на този свят. И като започнете да се молите, няма да ви върви молитвата. Там се гони славата на този свят. И всички тия там до един гонат славата на този свят. А да се гони слава не е слава. Защо? Защото славата принадлежи на Бога. Всичката слава принадлежи на Бога. Дали? Между другото ви казвам. Така, ще се молиме. Молете си за мене. Една сестра ми каза, че брат Петре, тя си отиде с сестра Мария, е казала на нея да ви предаде. На входа, на нашия вход, където живея, точно на средата на входа, е имала откровение, че някаква жена засипа някакви мърсотии там, точно на входа. И аз и повярвах, но и не и повярвах. И с нощи се прибирам от село, носа две не тежки турби, леки турби, двете ръце и върва по улицата, така по-надолу съм спрял, върва по улицата, краката ми се добре, всичко добре и като стъпих точно там, на средата на улицата, изведнъж ме срезаха краката. Не стъпвай там, на средата на улицата. С какво се занимават тия хора? Какво сипат? Какво заливат? Те си знаят. Но ще отговарят съдния ден. Миналата събота, тук Димчо е видял червени петна на пръска, но възможно е да се пръскали. Си забавихме доста и ме заболяха краката, когато се прибирам. По същия начин, като минах през столите, заболяха ме краката. Качих се горе в входа, влезнах в антрето и като влезнах в хола, болките изчезнах. Разбирате ли, че това е дух, който ме преследва от тия магиотници, Господа ги смъпре. Това си е техна работа да продължават, но да знаят, че идва видов ден, когато ще трябва да отговарят за това, което вършат. Добре, молете се, Господ да ги разкрие. И ще ги разкрие. Нали? Така беше преди години, 82-та, 3-та, 4-та година
имахме проблеми там в Конгрешанската църква, докато един ден Господ ме накара една сестра, която имаше видение и на всяко събрание ставаше и дигаше ръка да каже видението. Но тя беше се обърнала с гръб в ъгъла и накара ме Святия Дух да отида да видя какво се моли. И ние се молиме за един човек болен от рак ли беше какъв. И аз наведох се над нея и тя повтара: да умре този човек, да умре този човек, да умре този човек. Вие разбирате ли какви хора има в църквите? Да умре този човек. И като умре това, какво ще стане с теб? Ти каква ще станеш? Герой. Аз се панах за врата. Но не. Друг път беше това случай. На Панабачо Кирович. Замълчах си. Има ли някой да каже някакво видение? И тя стана. Аз имам видение. Излез напред. Но преди да кажеш видението, заклевам те в името на живия Бог. Ти, магиосница ли си? И тя като побегна по пътеката, из вратата и да я няма. И вечер изстъпи в Конгрешанската църква. Отива в 50-та църква, тя колеричила до амбона и брат Милчо се моли за нея, положил ръце и се моли за нея. Аз се панах за рамото и викам: брат Милчо, знаеш ли, че тази жена е магиосница? И тя като скочи оттам, из вратата, знаете го този случай, как завършва, нали? Отидах си на село, идва сънувам, че идва при мен един грозен, черен мъж и казва: дрипъп, аз съм магиоснически дух и съм пратен от магиосницата Мария от Мирково да те мъча. И аз му казвам: айде, почвай да ме мъчиш. Но той казва: не мога. Защо? Защото държиш нещо в ръката си. Погледнах и видях, че държа един ръжен. Нали, така, за вадене на пепелта от печката. Като казах така с ръжена, той през прозореца и изчезна. И след няколко дни нейните роднини казаха, тя е ослепяла и е починала. Пратене да ме мъчи. Защо бе, сестро? Защо искаш дяволски дух да дойде и да ме мъчи? Какво съм ти направил? Направи ти това, че те разкрих, че си магиосница. И сега аз вярвам, че Бог ще ни разкрие, ако тук между нас има магиосник. Ще го разкрие. И ще му се случи същото, като с Мария от Мирково. От тогава побеснеха срещу мене тия магиосниците, но да внимават. Защото аз знам кой ме пази. Пази ме, заявявам го с пълната 100% вяра. Пази ме Творецът и Господарят на Вселената. Запомнете го това. Полковник Владимиров ми каза: ти имаш човек, който те пази. Имам. Кой е? Да не е министър. По-голем е от министър. По-голем е от министър само другаря Тодор Живков. И от него е по-голем. Няма по-голем от него. Има, има. И той се замисли. А, да, другаря Брежнев. Не другаря Владимиров. Другаря Брежнев си отиде. Пази ме Господаря на Вселената. И това го позна директора на завод 6 септември. Аз съм директор и ще наказвам и ще правя каквото си искам. Изпратено е писмо да бъда уволнен, защото съм християнин. Защо си ме намалил на втори разряд? От 8 на 2. Аз съм директор да наказвам, а ти се оплаквай където искаш. Никъде няма да се оплаквам. Кажи ми защо си ме наказал да се поправя. Защото циганите ми казаха, че си ме псувал на майка. Излъга. Никога не съм псувал на майка. Аз не псувам, аз съм християнин. Това не е верно, това е лъжа.
От тебе оплаквай се където искаш. Нема да се оплаквам, но Той, дето ме пази, ще ме защити. И тогава сънувах сън, че Той ме преследва по улица Цар Борис. И си чу страшен гръм от небето. Спри да го преследваш, защото ще умреш. И Той се обърна и каза: как ще стане тая работа? Е така ще стане. И земята под него започва да ври. Аз се обърнах да видя откъде идва този глас към Витоша. И на Витоша видях образа на Господ Исус Христос. Огромен, колкото телевизионната кула. Спри да го преследваш, защото ще умреш. И партийната секретарка Калоянова му каза: спри бе, глупак, престани да го преследваш, ще загинем. Аз се обърнах и казах: щом не искаш да спреш да ме преследваш, да стане Божията воля. И започнах да пея: с радост вървя, Исус е мой баща. С радост вървя, Исус е мой баща. Отивам на пазара и там един от ковашкия цех, член на партийното бюро: знаеш ли какво стана? Не знам. След като напусна завода, няколко дни след това, директора внезапно почина от инсулт. Ето кой ме пази. Некой те пази. Пази. Пази ме, и затова ви казвам: спрете, не ми заливайте входа с мърсоти, защото ще се върнат на главите ви. Амин. Айде да не го казвам. Намирам мърсоти на село на вратата на патъката. Продължават с яйца, с недамкви и патът. Така, брата и сестри, да се помолим за брат Юли и баща му Красимир. Има рожден ден. Баща му ли има рожден? Рожден ден. Ще се помолим и за Красимир. А също и за сестра Розалия и нейната дъщеря Кристина. Нека се молим по-усърдно за Кристина. Розалия казва, че като сме се молили тук една събота, неделя и понеделник, тя е била много добре и след това този дух отново се е върнал. Този дух на антихриста, на шизофренията, се е върнал и пак е измъчвал. Ми добре, друг има ли да предложи? А, брат Христо, извинявай. Когато говореше пак за магиосниците и ми се припомня, за магиосниците като говориш, да, злите дела на магиосниците. Да. Това. И ми се припомня този стих. 1 Коринтияни 5:5. Предаването, омаломощаване на плътта, за да спаси духът им в деня Господен. Има още един стих, но трябва да го намеря. Намери го. Ами, някой ми направиха забележка, мисля, че Иван, който го нема сега, той замина за чужбина ли долването. Ма вика, ти като ги предаваш така на Сатана, не ставаш ли и ти така като тях? Предавам телата на магиосниците, които посещават евангелските църкви за омаловщаване на Сатана, за да се спасят душите им. За да се спасат душите им. Аз съм сигурен, защото в Словото Божие пише: стрелите, които те са нажежили да се забият в собствените им тела. Стрелите на магиосниците, които са ги нажежили да се забият в собствените им тела. Защото, казва Господ, аз не искам, те правят някои хора да се натъжават, аз не искам те да бъдат тъжни. Правят някои да боледуват, аз не искам да са болни. Правят някои да умират, аз не искам да умират. И Бог излиза, че Господ е немощен и не може да ни спаси. Може да ни спаси тогава, когато
викне ме към мен. И тогава магиосниците нищо не могат да ни направят. Но когато сме в грях, когато се грешаваме, тогава ангелът Божий стои на страна, защото грехът смърди и той не може да ни пази. И затова да се пазим от всякакъв вид и род грях. И те няма да имат никаква власт над нас. Но крайна сметка, вие знаете, че всички апостоли, с изключение на апостол Йоан, беха избити от антихристите. Беха избити. Бог допусна да бъдат избити. Знаете ли защо? За да имат две корони, всеки апостол. Едната на апостол и едната на мъченик заради вярата. И едната за мъченик заради вярата. Бог го допуска това. Кажи, брат Христо. Намерих втория стих. Това е за хора, които Господ е, им е дал власт. Първото Мотея 1:20, от които са Еминей и Александър, които предадох на Сатана, за да се научат да не богохулстват. Ама да не богохулстват. Така е. Ако някой богохулства, няма нужда да ги предаваш на Сатана. Оня, който богохулства, той направо си отиде, отива при Сатана. Ето аз съм свидетел. Аз съм свидетел. Костадин Коцев се казваше мой колега. Оксиженист. Постъпих на работа в ДСВ монтажа. Още първия ден някой дойде, за да ме провокира. Тука някой вярват в Бога. И Костадин Коцев напсува Бога. Няма го. Умря. Отивам в Рударци. Сестра ми е дала там едни материали, някакви строителни материали на един съсед и му плаща найем. Тя си иска материалите и той не ги дава. И аз му казвам, Любене, сестра ми е вдовица. Бог е защитник на вдовиците. Дай материалите на сестра ми да не пострадаш. И той напсува Бога. А ние бехме с Томи Караколев двамата. Отиваме след един месец, той дал материалите на сестра ми да помогне ми там, тя строеше нещо. На вратата на Крилов. Неговия син, около 30 годишен, напил се, пада от втория етаж надолу с главата, пръса му се черепа и умира. Некролог. След още един месец отиваме още един некролог, на Любен. И той умрял. Аз съм свидетел на тия хора, които напсуваха Бога и измреха. Бог поругаем не бива. Бог поругаем не бива. Така че няма що, когато някой псува Бога или хули Бога, аз да го предавам на Сатана. Той си, сам си се предава на Сатана. Той сам предава себе си на Сатана. Но богохулства тогава, когато изопачават писанието. Добре, друг някой, да се молим. Добре, защото Любомила вече не може да издържа. Мила, ще изпуснеш ти врейсови. Да се изправиме и да се молим. Къде беше до сега? Нали дойде форум? Да, има ли бележка да даде? Да се помолиме. В момента пиша за бащата на бившата ми директорка е болен. Кой? Бащата на директорката, където работех. Има тумор на крака. Да се помолиме. И тя те моли да отидеш да се молиме. Господи, слава да бъде на името Ти, призоваваме Твоето свято име на това място, помилвани, благословени. Това, което прочетахме от посланието на светия апостол Йоан, да остане в сърцата ни и да вярваме, тие думи, че ако сърцата ни не ни осъждат, ако съвестта не ни осъждат,
каквото и да искаме, ще ни бъде. И ние сега искаме мир и радост за това събрание. Амин. Молиме те, Господи, няколко брати и сестри усещат демонични нападения. Не знаем откъде идват. Може би сатанисти си правят експерименти. Моля те да ги разкриеш. Ако са магиосници, моля те да ги разкриеш и да им дадеш шанс да се покаят, за да не горят във вечния огън. Защото е писано на няколко места и на края на последната глава и предпоследната глава, че магиосниците са вън от Божието царство. И ние те молиме, Господи, да ги притиснеш и тия клетви, които отправят към християните, да ги върнеш на главите им, за да се опомнят и да се покаят. Молиме те също сега, Господи, за тези нужди, които са представени тук, за сестра Надя, която е в болница. Помилвай, а ти знаеш каква е причината, каква е заболеваемостта, ако е вирусно, унищожи вирусите, ако има някакво възпаление на какъвто и да е орган, премахни възпалението и церия и помилвай. Молиме те за Максим, Господи, на сестра Бойка, сина й, да го благословиш и да го освободиш от това, което е нападнал. Молиме те за Красимир, който днес има рожден ден, да го помилваш, бащата на брат Юри, да го укрепиш и да го утвърдиш във вярата, да не се колебае и да не се отклонява. Молиме те и за брат Юри, да го пазиш, да не го смухне света, Господи, и да погуби душата си. Също така те молиме за сестра Розалия и за нейната дъщеря Красимира. Ти знаеш, Господи, колко мъка има в този дом. От време на време има подобрение, след това отново се връща този демон и я напада. Молиме те, Господи, ако има и други контакти с окултисти, които да се представят за християните, дай на Розалия мъдрост, знание, разбиране, да изключи контактите, за да може Святия Дух да действа в този дом. Молиме те да минеш сега със Твоя Дух над всеки един от нас, да ни помилваш, да ни простиш греховете, да ни поросиш с Твоята кръв, Исуса, и да ни очистиш от всяка неправда, да ни освободиш от всяка наследствена обремененост и да разрушиш делата на дявола в нашия живот. Молиме те да изцеряваш души святи и с Твоята изцерителна мощ, защото си животворящ дух и да оживотворяваш телата ни, душите ни и духовете ни. Изцерявай и премахвай главоболия. Изцерявай очи. Изцерявай уши. Изцерявай бели дробове. Изцерявай черни дробове. Изцерявай кости. Изцерявай стави. Изцерявай жили. Изцерявай мускули. Изцерявай генитали. Изцерявай бъбречи. Изцерявай отделителна система. Изцерявай панкреаси. Изцерявай жлъчки. Изцерявай и психични атаки и нападения върху Твоя народ. Господи, на силите, помилвай ни, благослови ни, изцери ни и помилвай ни. И сега те молиме, Господи, за тия хора, които ги имаме в нашия списък. Смири се за тях. Милост, Господи, за Светослав. Агресивен от Криводол. Не знаем и каква е причината, но явно е нападнат от зъл дух. Развържи го, освободи го и цери го. Милост за Маргаритка и за майка й Адриана. Милост за Мария от Ямбол.
Милост за Мария и внука й Борис. Милост за Недялко от Италия. Смири се над него и Дебора дъщеря му. Милост за Антония, парализирана, и майка и Виолета с болен крак. Милост за Мариан от Велико Търново. Дигни го от леглото, Господи. Милост за Владимир и Кирил, синовете на брат Кирил Шидеров. Смири се над целия му дом. Милост за Петя и цири окото и крака и освободи от автоимунното заболяване. Смири се над сестрата Минушка и на целия дом. Молим ти за Петя, привлечи я към себе си, Господи, и благослови я. Милост за Радима в Гърция, болят го и ръцете и краката, не може да помага на майка си. Майка й да изповяда, че се е занимала с магиосничество. Да признае, че е клела, за да може Господ да я развърже. Моля ти, дай сили на Павел да се изправи от леглото и на сестра Теодора, сестра му. Милост за Кристина и Емилия, болни от шизофрения. Милост за Панталей, Теменушка и Христо. Милост за Тервел. Милост за Ели от Герман. Милост за Виолета, за освобождаване от хазарта и дрогата, за покаяние и за спасение на душата й. Милост за Красимира, освободи я, Господи, от гордостта, освободи от алкохола и цигарите. Милост за Снежанка, Йоанита и Петко, не знаеме, живи ли са в Англия. Господи, изпрати ни вест от тях да знаеме. Милост за сестра Любомила, пълно и съвършено и царение. Милост за Петра Ана, от Стара Загора с изкривен гръбнак. Милост за Неделин, освободи го, Господи. Сега е станал по-кротък, но е в болницата. Развържи го и цари го. Милост за Калинка и цари кръвта й. Милост за Анаелия, освободи го от дух на страх. Милост за Гергин, освободи го от дископатията и този смрад в дома му. Милост за Атанас, освободи го от шизофренията. Милост за Герган, освободи го от болките в краката. Милост за Даниел, чупен шести и изпукан седми прешлен. Моля ти се, изцери го, Господи, неподвижни крака. С усилие двам се привдига да седне. Ти си мощен и силен, Господи. Ти имаш резервни плесени. Изцери Даниел, изцери прещените му, направи да се калцира спуканото място и да бъде възстановено. Милост за Димитър и Костадин, обладани. Милост за Христо от Бургас, самопроклине се, има камък в бъбрика. Милост за Желязка от Варна. Милост за Мартин, мултиплена склероза, и за майка му от Силистра. Милост за Иванка от Димитровград. Милост за Кънчо от Торос и за майка му. Господи, помилвай ги, слава да бъде на името ти. Господи, смили се за Диана, Елена, Костадинка, Милка, Маргарита. Смили се за Елена и тримата и синове болни от шизофрения. Милост за Калина, високо кръвно, висок пол, задух, немощ и влушаване слуха на лявото ухо след заболяване от коронавирус. Милост за брат Василий, сина му Иво, освободи ги, Господи, от алкохола и спаси ги. Милост за Фикия Симеон и децата и внуците им. И за Мартин, доведи го до покаяние да се освободи от тая лъжа, която са го хванали и бесовете, освободи го наркотиците. Милост за Борислав от Моторец, освободи го и защити го от атаките на магиосниците.
Милост за свещеник Мариано Добрич, защити го от магиотниците, благодарим ти. Ти го защити в църквата, сега защити и дома му. Милост за Бойка Колева за изцеление, пази я да не се отклонява. Милост за Дезислава от Червен бряг, освободи нея баща и майка й. Милост за брат Митко от Чунтулово инсулт. Милост за Ирина, деменция. Милост за Роман от Димитровград, болки в кръста. Милост за Стефан от Германия, болки в краката, Господи, пази го от светски приятели. Намери му духовни приятели, християни. Милост за Елизабет за спасение и освобождение от депресията. Милост за Йосиф в Израел и цари левата му ръка и левия му крак и левото му око. След инсулт и цари и благослови сестра му Хилда и майка му Зелма. Пази ги сега в тая война и в това притеснение. Милост за брат Иван Очурек, за дъщеря му и сина му и съпругата и целия му дом. Милост за Елена от Сливен и целия дом. Милост за Милена от Казанлък. Укрепи вярата и Господи, защото има информация, че се отклонява от пътя на вярата, има да погуби. Има опасност да погуби душата си. Милост за сестра Верка, висококръвно. За Първолетка, Димитър и Симеон. Милост за Гинка и внуците и Димитър и Божидар. Покаяние и спасение. Милост за Никола, милост за Кичка от Хаско. Милост за Русица, Йонка и Антон и Ангел. Милост за Митко Царски, пълно и царение. Милост за Митко Шишков, здраве, благословение и спасение. Милост за Таня от Пазаржик, за и царение и благословение. Милост за сестра Здравка и цари слуха и зрението и кръста й. Благослови дъщеря Ана, Яна и семейството, Жора и семейството. Цецка за благословение и защита на снаха и Цветелина и чедата и внучките. Милост за брат Димчо, Господи, за съпругата му Гергана, за баща му Димитър, за майка му и цари окото и ръката и цари неделин. Господи, смили се над съпругата, дъщерите и зетовете на неделин. Милост за Тошко, Снежана и семейството й. Милост за Норчето, за изцерение и благословение. Помилвай и благослови и всички твои люди. Смили се за Ваня и цари очите, за покаяние на Красимир. Освободи го от цигарите и от алкохола. Милост за Георги, Теменушка, Петя, Аралица, Павел и съпругата им. Милост за Петю, Невена, Илия, за покаяние и спасение. Милост за Пламен, Нева, Мартин, Стела, Елиса, Димитър, Емануела, благословение и спасение. Милост за брат Борис от Харков и българите в Украина. Милост, Господи, за Тодор и Зина от Украина, за които се молихме миналата събота. Те са пет поколения българи. Изцери ги и помилвай ги, Господи, да се прослави името ти в Украина. Милост за Гергана Мария и Илия в Германия. За Катя и Деян и майка и в Германия. Милост за брат Иван от Мрамор, сестра Юлия от Плевен, сестра Веска, дъщеря и внучките. Милост, Господи, за Александър и Ани и семействата им и роднините им. Милост за Иво, съпругата и дъщеря му. Милост за Ивана и Кирил, за сестра Богина и дъщерите им. За брат Цветан Павлов,
за Светлин, за дома, чедата и родителите му, за Бойка, дъщери, зето и внуци, за сестра Мария, Зарко, Емилия, Радослава и Рая, за Виктора и родствениците, за Радостинка, дом и чедата и за Явор и семейството му, за Ели и Сашо, за Ваня, за Явор, Радка, Красимира и Доротея, за Данчо и семейството му в Требич, за Виктор, дома и чедата от Видин, за Ценка, Емил, деца и внуци, за Петка, дъщеря и внуците и в Добрич, за Илия, Вяра, Ала и Михаил, за Галя, дъщери, зето и внуци, за Сашо и Цецка от Горна Оряховица, за Тодор Мачканов и семейството му, за Томи, Теодор, Самуил и Лера му, Варя, за Стефан, съпругата и децата му, за брат Петър, сестра Милки и децата им, за брат Панчо и семейството му, свещеник Стефан и родствениците им, Методи в Америка и семейството му, брат Йордан и българите в Швеция, брат Николай и семейството и българите в САЩ, Калинка Ковачева, Валя и Веселин от Далас, Хавина и родствениците от Лондон, Янка Христова и българите в Германия, Райна и Сашка и българите в Канада, брат Леонид и българите и църквата в Орша, Коста и семейството му в Германия, Елена Христо и Емил Количеви, децата на брат Димитър Количев, брат Коро, съпругата и шесте им деца, Румен, Ваня, Петър, Елмира и Радослав и Ростислав, малко е понастинал Ростислав и цари го Господи. Моля те за Маргарита и дъщеря и Ана. Молим те за Роса, деца и внуци. Милост за Живка, за Илия, Мариана и Ана в Правен. За Стойна, Пламен, Димитра, Атанас и Димитра. За Ясен, за изцерение на зъбите му. Господи, смири си за Иван, Илия, Георги, Пламен, Никола, Добринка и семействата им, сестра Емилия, дома и внуците им. Милост и за моята сестра Ана, този месец ще навърши 95 години, Господи, укрепи я със здраве и сили. Молим те за Северина, Георги, Калуян и Божидара в Пазарджик, за Лина, Кирил, Иван и Хари и децата му, за Радка, Георги, Натка, Рая, Наско, Деси и син Михаил от Германия, Виолета, Съпка и Стоян, Веско Лазаров в Шумен, Тихомир от Варна, за брат Георги Секов, за Ясен, Стамен, Славянка на Калинка, Славяна на Калинка дъщеряй, за Кирил и Станка, за Сашо от Дружба, за Георги, съпругата, сина Пламен, за Стоян и Ели от Германия, за Кръстел и семейството Хисара, за Стефан, съпругата и син Герасим Макоцево, за Мария, Надежда, Иванка и Лили от Пещера, свещеник Константин, Димитър Иванов и съпругата му, Калин Михайлов, Тарина и семейството им, Степка Юдарай от Кипър, Мария от Мексико, свещеник Димитър, Станка и Кирил от Чикаго, брат Тодор за благословение и дъщеря му, покаяние и спасение, Паришко от Видин, защита и благословение, Ники Павлов за Цецка, за спасение и защита, Цветелина за благословение и Валентина за изцерение на краката им, сестра Желязка от Троян за изцерение на 8 годишната Малина и 7 годишната Калина да проговорят добре. Господи, молим те за Султана, за благословение и цари крака на Ради. Молим те за Цонка Иво, за брат Христо и децата му.
за Георги, Цветозар, Надежден, Херар, Християна, Мартин, Росен, Ясен, Яков, Евгений, за благословение с подходящи съпруги, за Снежана и дъщерите и за здраве, благословени и спасени, за Добринка, за изцерени и благословени, за Димитър от Добрич, за освобождение от депресия, за Веско, за служение и спасени, за Сомио, за образоване и изцерени, за Елия, Антонио и Теодор, за благословени и спасени, за Лили, освобождени и изцерени, за Иван, за освобождение от заблудата, за Кънчето, Данаил, Таня и Иван, за благословение и Кристина, изцерени и научите, Марио Димитроград, изцерени на сърце, разширени вери и болки в очите, Кевен Александър, да може да проговори, Ганка, за изцерение на щитовидната жлеза, Боряна, за училището в Уганда, Кристина, 12 годишна, за подобрение на зрението, Изабела, 13 годишна, 7 дни отпред за късогледство, за изцерение, Божидар и семейството му, Мариана и Кирчо, незрящи, Теодора, незряща и майка й, с изкривен гръбначен стоп и пердене очите, милост Господи, милост за Евдокия и сестра и милост за сестра Естир, за благословени и спасени на майка и Виолета и изцерени на щитовидната жлеза, милост за Ясен и семейството му, за благословени и сестра Станка от Варна, милост за брат Лазар, за освобождение от ареста на предопределението, милост на Маргарита Душка, за благословение и спасение, и милост за Теодора, за покаяние и спасение, милост за Маргаритка и Димо, милост за Виктория от Сливен. Благослови и помилвай ги, Господи, слава да бъде на името Ти. Милост на Славена и Калина, дъщери на брат Мирослав, за покаяние и спасение. Милост за сестра София, за благословение и спасение. Милост за Христо и Мария, за изцерение на краката им, за Антония и Боряна, децата им. Милост за Светослав от Варна, милост за Божидар, деца, дъщеря и внучка, милост за Йордан, Стилиан, Данчо и Латин, за покаяние и спасение, милост за Русица и Наташа, за благословение и спасение и за задобяването на Наташа, милост за Светла и за Добринка, милост за Мария, Арменката и сина и Давид, за задобяване, милост за Тончо, за благословение и възслужението. Милост за Давид от Ямбол, за женитба и спасение. Милост за Боремира и Церена от Високо Кръвно и за синовете й. Милост за майка и Ценка, за здраве и благословение. Милост за Валентина и семейството й. Милост за Йорданка и семейството й. Милост за пастор Жак и семейството им в град Лион. Милост за Тодор Диамандиев и за целия му дом и род. Милост за Фиданка от Кюстендил, Наско от Ахилой, Мариола, синове и внуци, правнуци, Снежка от Младост, Евгений и семейството му от Дружба, Пенка и семейството от Черпан, Галина, Николай и Анастасия, Миколай, Анастасия, Желяза, Жени, Цоню, Маргарита, Светослав от Кинифарево, за здраве, благословение и спасение. Милост да дал шат, за изцерение и благословение. Милост за Енчо Тодоров, семейството му защита и благословение. Милост за Магдалена, майката на Пепица Кърв, за спасение и покаяние. Милост за Ефросина, за покаяние и спасение. Милост за пастир Исус Пенчев от Руси и синовете му,
Господи, подари им покаяние да се откажат от тая ерес. На Нестора и Господи да не погинат душите им. Милост за пастир Бенемин Нестеров, за него Косян Тадеус, Румен Борчев, Валентин Георгиев и Стефан Димитров, които проповядват тая ерес за братята на Исус, докарат ги до спасително покаяние, да не погубят пастирите душите си и да се не излъжат и да се намерят в огненото езеро. Милост и за всички други, които учат тая ерес и проповядват тая лъжлива ерес за братята на Господ Исус Христос. Милост за Иван Вълков и семейството, Максим Асенов, Павел Игнатов, Иван, Румен Иванов, Емил Неделчев, Николай Марков и други пастири, които проповядват тая ерес, да не погинат душите им заради една лъжа, защото това решение на Вселенските събори да не се кръщават деца е свързано с анатема на ония, които учат дечица да не се кръщават и тия пастири да не попаднат под проклятие. Молиме те, Господи, за пастир Мирослав Маринов, за мъдрост и служение, за новия патриарх на България и всички свещеници, проповедници на чистото и пълно Христово Евангелие, за защита и сила за служение на всички свещеници, които не вярват във възкресението на мъртвите, да им дадеш покаяние, да не погубят душите си. Милост за папа Франциск, за изцеление, здраве и сила за служение и за всички православни, католически и руславни християни по целия свят, за благословение и за спасение. Милост и за грешника Петър Велев, за изцерение на краката му, за дълго търпение, за смирение и за сила, за служение. Амин. Амин. Господи, сега те моля да ни помилваш, да ни простиш и да ни разпуснеш с Твоя мир. Амин. И Твоята благодат. Амин. И Твоето помазание да ни придружават по пътищата, да занесем Твоята благодат и Твоя мир в домовете си. Амин. Да ги занесем при роднините си. Амин. И така ни пази в Твоя мир, чрез Твоя дух. И сега благодата на нашия Господ Исус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух да бъде с всички нас. Амин. С домовете ни. Амин. С чадата ви. Амин. С родовете ни. Амин. С църквата на Господ Исус Христос на това място. Амин. В град София. Амин. В цяла България. Амин. И по целия свят. Амин. От сега и до века. Амин.